гледа от двете страни. Браво! Ми така ма е там. А, в отбора?
чуш и палаца, па виж на Никола фамилията. Нищо не разбрах. Па виж и палаца, па виж на Никола фамилията, такава. Нищо не разбрах. Еми, ще убия. Ай, този екип не мога, но се е. Извинявай.
член така, ливерът. Да не се открадна някоя гаджа. Ай, прайте.